слушаш как приказват. Да, бе. Да, е тук. На по две муци. Дай ми ги те направо. Къде отиде Стоян? Аби ти що не дойде днеска да е в това? А? Макар се знаеш, че не били залепени, аз чуя какво не е залепено. Да, дайте ги добре. Стига! Това е голяма работа. Коя снимка си хареса ти? Това беше на 2 май. Това е слабако когато е. Те където идва тук Словаков? Не. Да. Панчо ли бе? Панчо, ето го. Ето Панчо. Не познавам. То си дето идва на съветите. Блести, има блик. Сега. Не, още по-голям стана. Добре. Партийни поръчения. През погледа на госпожа Рада. Не. Моята вяра да я няма. Аз не мога без това нещо. Не мога да се премеря. Да я няма моята вяра. На всичко в бюрото. А на първа страница какво ще бъде, Раде? Мисля, че няма да сбъркам да го кажа, поне за мен е така, че от всички инициативи във връзка с 4-та годишна на партията, за мен поне, а мисля, че споделя мнението и на тук присъстващите, това е най-доброто, което за мен е лично. Наистина най-доброто, защото той ни връща в спомена за тези кратки 4 години, които, това се говорихме с Леда Мария, преминаха много бързо, ужасно бързо. И като се връщаме назад, нещо, някаква буза като че застава в гърлата на всички ни. Ясно е, че много хора са заети, тъй като има далеч по-престижни неща за някакви. Срещи с министри, президенти, папи, патриарси, бизнесмени и други групировки. И всякакви други групировки. Но точно пък ние, които сме се събрали тук, казах, според мен най-хубавото нещо за това честване, можем спокойно да си кажем приятели. Искам да благодаря на Рада, на целия екип на начало и на всички, които организираха тази прекрасна изложба. Обявяваме, ако трябва да го кажа за откритие, и на здраве. Заповядайте.